хора, вие отново сте с моя канал, именно Алекс. Днеска ще отваряме подарък от една жена. Баща ми ходи да се стрижи при една жена и тати ми даде подарък от жената, която го стрижеше. Ето това пакетче. Постригваше. Добре, тати. Да, баща ми е добре. Сега ще го отваряме. Вижте колко е хубаво. Малко тук има косми. Нека да го отваряме. Не знам какво има. Как да го отворя? Не, аз ще го отворя. Чакайте, хора, че не мога да го отворя. Ето. Как го е завързала? Аз не мога чак аз толкова да вързна. Най-сетно. Нали? Да. Уху! Някакви сладки има. Оле, какво зайче, хора! Тати, виж какво зайче има вътре. Първо гледаме какви са. Това е бисквитки, някакви лакомства. Това е друга бисквитка. Яйце. Още едно яйце. Има ли още едно? Да, и още едно яйце. Пиле! Бисквитка на пиле! Хора, има това. Да. Това е. Сега ще пробвам едно от всичките. Кое да пробвам? Напишете в коментарите. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Аз избирам. Чакай сега. Тата, я гласувай. Ти коя избираш от тези трите? Аз избирам патето. Патето е хубаво. Патето, хора, ще пробвам. Който е гласувал за патето, него ще пробвам. Как ще се отвори? Щом толкова много ги завързват тези неща, не могат. Да. Така, отвързвам го. Оле, как мириши, помириши. Да, и так ще кажа колко й дава. Това не се едно изгледа нарисувано. Това хлопни са. Това горното има вкус на портокал. Да. Добре. Толкова малко ли бе? Хубаво. Сега кажи, тати, колко й даваш? От 1 до 10. Колко й даваш? 10. И аз 10 наистина много хубаво. Те другите са явно така. Хубави са. Те са с вкус на портокал. Ще се изям с кеф. Другите две ще ги пробвам другата част, която ще пробвам и едно яйце с една бисквитка пак. За тогава се абонирайте, за да не пропуснете видеото. И да, лайкнете, абонирайте се, пишете в коментарите какво си искате. И да, това е от мен. Чао!